сержанти и войници. Здраве, шар, господин генерал майор! Поздравявам ви с 3 март, националният празник на Република България. Нека носим и още срама по челото. Синяла от бича следи от теглото. Нека спомен люци от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека не отрича историята, века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови бадак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека таз свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. Има чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи страмената, издига си някой див, чудовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история, като легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на воя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива и тела е стелят и кръв е залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика таршете, тамо сараите. Йожите тръгват сега сърдити и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други дик. Сура! И снов дъжд куршуми, камъни дърве, дружините наши оплискани с кърве, пушката отблъскват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред. Гърди геройски на смърт да изложи и един враг мъртъв повече да положи. Пушковата екнат, турците реват, насипи налита, ти падат, ти мрът, идат като тигри, бягат като овци. И пак се завръщат, българи орловци, катлалове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е люд. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види, братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Качапа спартанци под скънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последни напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери, прохода войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час, вълните намират, канерите указ. Патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, той е връх високе, тя ще ни съзре. Ако ви бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво меча, всяко камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата,
Някой се изкряска и трупове мъртви пръкнаха за пчаска, като демони черни на черни рояк, като турят, струпалят, като живи пак. И турците тръгнат. Друг път не видели в едно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски вик, бой се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат железни си гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат Харно, че умират веч, вълни по-нови от орди дивашки, гълтът потопяват орляка юнашки, и още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес е още Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век на век. Българската държавна традиция оживява с нови сили по време на Възраждането, когато българските църкви, училища и общини, макар и в условията на робство, успяват да се изградят като самобитни национални институции. Пътят към свободата преминава и при саможертвата на хайдушките дружини, при слогане на четническото движение, през нелегалните комитети на Васил Левски и чутовната априлска епопея. 3 март е доказателство, че жертвите от априлското въстание не са били на празни, че 15 000 доброволци се сражават в руската армия в името на България. Българската свобода има своите герои, които ние днес почитаме, свеждайки смирено глави. Венци и цветя на признателност по повод 142-та годишнина от освобождението и национален празник на Република България ще поднесат кметът на община Пловдив Здравко Димитров. Заместник министър-председателя по обществен ред и сигурност и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Членове на Европейския парламент на ЕНП ГЕРБ. Ръководството на щаба на отбраната. Областният управител на област Пловдив Данинка Назирева. Специалните операции генерал-майор Явор Мате. Председателя на Общински съвет Пловдив инженер Александър Държиков. Командирът на авиобаза граф Игнатиево бригаден генерал Димитър Петров. Командирът на 91-и инженерен батальон от полковник Петко Петков. Долу! На, колене! Моля гостите и гражданите на колене да почитат паметта.